За болницата в Галац, 120 000 за българската болница в Цариград, 50 000 за българското училище в Солун. Евлоги Георгиев бил смазващо богат човек. И ако някой ден списание Forbes реши да направи класация за най-богатите хора през 19 век, не трябва да се съмнявате, че българина ще бъде в топ 10 на най-влиятелните хора в финансовия свят на това време. Когато той е починал на първите си братовчери, родени от тримата брати на майка му, милионера завещал по 16 000 лева. Още по 4 000 дал на тези от братовчетките си, които останали неумъжени. За сметка на това, останалите цифри са стряскащи. 6 милиона лева за построяването на висше училище в България, плюс 10 000 квадратни метра земя между улиците Дундуков и Цариградско шосе. Ще пропусна годините, в които българското правителство се опитва да вземе парите за университета и да ги използва с друга цел, защото, както е видно днес, завещанието на братята Христо и Евлогия е спазено и техните статуи кротко седят пред официалния вход на Софийския университет. Независимо, че за голям процент от младежите днес Евлогий Георгиев е повече име на улица, отколкото филантроп, така както Ян Собиески е повече име на водка, а не на благородник, спасил Западна Европа от турското нашествие. Няколко години по-късно, малко след като България постига своята независимост, изпълнителят на завещанието на братя Георгиев и Иван Гешов също дарява космическа сума. 120 000 златни лева отиват към банките, за да може българското книжовно дружество да има красива сграда. Днес барелефът на Гешов гледа точно в посоката на паметниците на неговите приятели Христо и Евлоги. Далеч от тях се издига прекрасната сграда на Търговската гимназия в Свищов, построена с дарението на Димитър Хаджи Василев. Примерът му е последван от търговци от Русе, Габрово и къде ли още не. Като в един момент се стига до там, че само 30 години след освобождението в България възникват над 200 дарителски фонда, чрез които богатите българи даряват пари, с каквито не разполагат дори и някои министерства. Те строили болници, училища, научни институти, финансирали образованието на студенти, помагали на болни деца и се грижали за хилядите сираци, които войните остават без бащи. Какви времена са били само? Богатите хора са се надпреварвали да даряват и за тях е било въпрос на чест да даряват все по-крупни и по-крупни суми. Познатият рефрен от същата тази страна, но 100 години по-късно. Историята си направи зловеща шега с нас. От богатите хора от онова време няма и следа. Не, че днес няма богати бизнесмени, но те натрупаха състоянието си по толкова неведоми пътища, че думата дарение е толкова далеч от тях, колкото думите кредитен милионер, контрабанда на цигари и кокаинови крале са далеч от начина, по който забогатяват гореописаните господа през 19 век. Само за няколко си десетилетия всеки собственик на бетонен възел стана милионер. А червени старци направиха своите зетиове милионери, директно отхапвайки част от комунистическата държава, която национализирала цялото имущество на всички тези благотворителни фондове, крадени с личните средства на родолюбивите българи. Само се замислете какви прякори носят някои от най-богатите българи, на части от костната структура, на животни или на човешки органи. С какво удоволствие участват в тайни братства или приемат духовни титли, които само показват колко са далеч от духовното. Има ли сред тях поне един мъж, който да предпочете да види върху земята си училище, болница или университет, вместо да строи хотел? Има ли сред тях поне един човек, който да заспи с надеждата, че парите, които е дарил за лечението на някое дете, наистина ще помогнат? Аз поне не познавам. Ако вие познавате такива хора, моля да ме извините. Ако пък и вие не познавате, признайте, че вече живеем във времената, в които даряват само бедните. И колкото по-бедни са те, толкова повече даряват. Мислили ли сте си някога колко е тъжно да събираш дарения като просяк, който отчаяно иска да спаси живота на детето си? Да се молиш на непознати хора за дребни пари, които да те измъкнат от ада на болестта? Да срещаш десетки, които има спешна нужда от помощ и също като те разчитат на помощта на непознатите?
Изключително мъчителна и ненормална ситуация, която се разиграва пред очите на братя Георгиеви, които са си все там, през Софийския университет. Или около рушащата се къща на Гешов на патриарх Евтимий, която е зарита с принцовки, в които е имало хероин, направил някой от днешните бизнесмени малко по-богат, а едно семейство още по-нещастно. Само надеждата ми, че мога и аз да участвам в преуспяването и величието на отечеството ми, ме прави да умра спокойно, написал завещанието си Евлоги Георгиев. И наистина, колко скромно звучи това и аз да участвам. Колко скромно.